ходех с майка ми и това ми прави впечатление, ние вече колко сме различни. Ние сега празнуваме Хелоуин и ходим на брънч, каквото и да значи брънча. Обаче, питах майка ми, викам, баща ми как ти предложи брак? И тя вика, по наше време нямаше такива неща. Седнахме и казахме, май се оженим. Няма такова. И викам, хубаво, ти как го избра? Той ме избра. Това значи понякога, в наше време нямаше такива неща, не мога да избираш. Кой те избере? Като бях дете, майка ми манипулираше, защото вярвах в дядо Коледа и аз съм дете. И майка ми всеки път случайно срещаше дядо Коледа и той знаеше всичко за мене. И такива, днеска срещнах дядо Коледа и той каза, че не си изчистил стаята. Аз казвам, не! Ти какво му каза? Застъпи ли се за мене? Не знам дали ще получиш подарък. Майка ми, дядо Коледа. И това се опитваше да го ползва супер много и преди пак го среща. Аз викам, къде го среща той юли месец, той дядо Коледа? Обаче аз не знаех, че дядо Коледа е майка ми и го разбрах в детската градина. В детската градина всички деца трябваше да стоят в кръг и едно по едно да казват какво искат за дядо Коледа. И всички момчета искаха комплект на костенурките нинджа. С такива саби, тризъбци, някакви звезди деца мятат и някой лузър искаше камионче. Обаче всички останали момичетата искаха някакви женски неща. Обаче дойде моят дет и аз веднага си бях намислил комплект на костенурките нинджа. И казах, искам комплект на костенурки нинджа. И там лекарката ще я кажа. Как се казва тази жена? При нас беше лекарка. Лелката. И лелката каза, не може! И аз викам, добре, само сабя. Не може! Добре, един пистолет. Не може! И аз казах, какво може, ебал майка? И не знаех, че дядо Коледа вече е решил да ми купи приказки на аудиокасета. Просто това, което искаш като дете, децата играят на нинджа и аз съм вкъщи. И червената шапчица казала. Колко добре ме познаваш. Олекна ми. Да. Като бях дете в детската градина нямах приятели и после в първи и втори клас пак нямах приятели. Аз бях някакво дете, което искаше да си говори с децата, а децата искаха да се плюят и как си не ме приемаха добре. И значи родителите винаги се опитват да помогнат в тази ситуация, обаче винаги влошават нещата. Защото майка ми не ми каза нищо окуражително, ми даде да чета книга. И книгата се казваше "Защо нямам приятели?" И глава едно в резюме беше в тебе е проблема. Супер, за на 8 не трябва да четеш такива неща. Глава 2 беше да видим какво не ти е наред. Бил майката. Хора, значи, понякога обичам си говоря с глупави хора, защото те казват някакви неща, които никога няма ми хрумнат на къла. И си бях в една компания с глупави хора и един я каза, окей, кои са най-добрите филми? Аз казвам, окей, това е тъп въпрос. Какво значи кои са най-добрите филми? Филмите са субективни, обаче мозъкът ти почва да мисли и си кажеш, окей, филми на Тарантино, филми на Уес Андерсън, някакви велики филми. Обаче винаги има един друг глупав човек, който е решен с отговор. И той вика, всички се сещаме за едни и същи. Аз викам, всички ли се сещаме за едни и същи? И кой филм каза този човек? Универсален войник 3. Всички се сещаме за едни и същи. Аз за 2 се сещах, ама за 3. Как така? Между другото, хората, които са дошли с GPS-а, много макеф. Как се ориентирате с този GPS? Много макеф, че GPS-а, значи имаме най-модерната техника в телефона, обаче GPS-а винаги е такъв, поемете на северо-запад. Какво трябва да си нося компас всеки път? Кой век живеем? Чай да ви какво ви кажа. Да. Просто сещам за история. Като бях тинейджър и се събирахме другите тинейджери на едно място и до нас дойде един циганин на 16 години и неговата мечта беше да изкара книжка. Обаче беше на 16 години. И ние си говорим и той така ме подслушва и му сторих аз по-интелигентен и реши да ме опита въпроса, може ли майка му да му даде 2 години от нея? Изкара книжка. Майка му дава 2 години и той изведнъж е на 18 години. И му викам, що не вземеш 40 години от баба си и дядо си направо да се пенсионираш? Аз съм млад пенсионер.